Значи сега първата, виж. Да, от тук, виж, от тук е насам. След това оттам е натам, две ленти и следващата лента пак е натам. А? Сещаш, тук човека се кара и някой може да се обърка. Това е Санрен, това е Италия. Разбираш, някой се кара оттам, може да се обърка. Аз се объркам при всички. И да види някой, че кара в насрещното. Че да види някой, няма ли сега да завие? Това е абсурд. Его, виж, моторчето се едно кара в насрещното и това. А той се кара в нормалното платно. Гледай, все едно в насрещното това се кара. Това е абсурд. Има и тук, за да мога да направи обратно. Виж? Ама и така, това е абсурд. Те са нормални. Не си наред. Това се го подали. Те, виж, много дървета са ги изкоренили, явно са изсъхнали. Ето, виж, това е някакво, евати грамадното е тук. Което могат да се запазили, ама... Че някакви... Точно па сега. Ами там има такова. Още друго. Какво? GS 50 Sport е това. Липхер. Не бе, това сигурно е Липхер. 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 Лигер, не знам. Там има... Ма не, виж, там има друга марка. Същия кенеф. Виж го, това е същата смешка. Обаче тук е нещо друго. Виж, е друга емблема. Хатен. Е такова да репостъчи. Ама чак, гледай, ауспусети се едно ще излети. Хайде малко. А то врат ще е някаква такова. Трябва в смисъл аз се сядам отпреде, сещаш се? Да. Отзаде може да е дълго, като помощ с ония червения Форд. Тук няма сума. Аз червения Форд въобще не го такова. Не го какво? Кога съм го товарил, седа някаква грамадна кола карам. Тук има басейн. Хайде бе много бе.
Що няма? Щеше да ти такова. Какво? Прецаквате това, я. Ти се чудиш къде да седнеш. Айде. Да взема, сяда, кучива ми тръгва, а не. Подуми се, голяма работа. Така голяма работа. Подуми се. Я тук колко много ях. Това е яхтеното пристанище. Да, има леко много яхта. Ама забелязах, че във Франция беше пълно с яхта. Ние нищо не виждаме. Ние сега не се вижда една. Това е положението. Но тук хвърля там някъде седне, да видим. Абе, те си изсъхнали, нали? Слагат пресене. Да. Нищо леко тръгва. Не запорива. Да. И яхтеното пристанище с безкрай. Замък са го убили от такова. Ела някъде на страничките кофът жълт. Ела виж, тук има пейки. Не, тук ще чудо. Тук има пейки. На сенчица. Не знам, тук това направи, май не е по-удобно. Това сега извиняй, ама да не асфалтираш се голяма мизерия. Тук е един парк. Нобел. Да откършиш от него. Да ти раздават наградите, нали? Сигурно. Нобел. Да. Сигурно. То официалният вход е оттам. Не минахме някъде. Там също пише отворено толкова. Някакви неща. Леночки, Не, въобще да ми идва. но се видяха как дърпаше патката. Ужас. Тук газва става въпрос. Какво се прави на търсея? Вика пиянето на път. Никакъв ветър бе. Хайде ма пребирим сока. Много малко хора са тук. Вилата на Нобел. Сан Ремо. Я гледай какъв фонтан там има готин. Вилата на Нобел. Сан Ремо. Да. Тук някакви деца. Там се вижда пристанището. Всъщност ние сме в Сан Ремо. Тук е живял Нобел.
там е красиво. Я гледай такова там. Я гледайте фонтан там. Него то се едно повръща. Мамо, махни телефона. Ела да слеземе към фонтана ли, що ли? Е, там е къщата. И тук един нахалник е кацна. Деца тук са довели. И яхтеното пристанище се вижда. Хората са си насядали. Да. Хубаво го е направил. Толкова въртително изглеждат. Кой? А също колко са готини такива старини. Да, много са готини. Едва не може да почти да не го поддържаш, а той изглежда готино. Само нещо ме е доста. Кое? Ето тук, дори да е фонтан, дори да е такова, ще е готино да има рибки. А, да, не са пуснали, ами мъртви.
Нищо, да имаме. Това са бобоидисали или какво са направили? Нещо да. Явно днес всички деца от училище се излезли да разглеждат вилата и парка на Нобел. Ей, Петър, колко е голям града? Колко е голям? Ма не, защото видях, че оттам слиза, смятам. Нищо, е добре. А те викат от училището. Боже мой. От училището се чува як. Айде, то сега да го видим. Да. Да се върнем, а после се върнем на друго място. А виж, те си имат и друг супер отдих. Боже, това училището не са време. Горе в близко ми се виждат те, където главите, обаче тук цяло с... Разбира се, тук е излъчено с това. Никола. Тук е излъчено.